края на войната окупирана Варшава въстава. Германската армия смазва въстанието, а съветската армия наблюдава всичко от другия бряг на реката. По-късно освобождава град, който на практика не съществува. Днес столицата на Полша прави впечатление с широките си и прави булеварди. Причината за това е следната. Градът е построен наново. В края на Втората световна война Варшава е срината. Буквално срината до основи. Това е единствената сграда, която е останала до днес. Нарочно не е ремонтирана. Всичко друго, дори историческият център, са построени наново след войната. След няколко години окупация, полското правителство в изгнание, полската нелегална армия и, разбира се, гражданите на Варшава решават, че е време сами да потърсят свободата. Призивите стигат до всеки. На 1 август 1944 година е началото. 63 дни по-късно е краят. Не са пощадени нито хора, нито сгради. Целта на поляците е била да освободят Варшава преди влизането на съветските войски, които наблюдават безучастно разгрома им от няколко стотин метра. В годините на комунизма Варшавското въстание е било изтрито от учебниците по история. Тогава поляците е трябвало да бъдат благодарни за свободата си само и единствено на съветската армия. Днес ситуацията е доста по-различна, а преди 5 години отвори врати и специален музей на Варшавското въстание. Постоянно има опашка от желаящи да разгледат. Над входа на музея пише: "Ние искахме свобода, затова не дължим свободата си на никого."